Значи след Елка ще имаме 10 минутки. Който ще прекарам заедно. Ще не смъж. Много съм, много съм. Ще бъдам и да се заобщи да ви стъпцете. Да, аз съм консервативен, така че бяха. Хвърли няма да смета тази вече. Дава си в Бургаш! Не, ще ви добре, окей. Много се дълбаха ми. Сега ми да кажеш след Елка. Е, давай, давай, Иван, давай и ти. След Елка. Зависът на луксорния приятел. Казвам, че не ми е нужен номер на стаята на когото да било, защото е рецепционистката на луксорния приятел. Те си смени ли, Луси? Те не смени. Да, не, каквото приятел не смени. Добре, съвсем ме разбежи вече. Ние били ми спим там, така че... Сега, че не смени, ама да се случва. Ми се дами след Елка, ние ще направим една пауза. И за да може някой от нас да стигне до бара, 5 минути, за да може да се събере, ако някой още иска да говори, както казва Жорги прекрасното, личетата са тук и вече всъщност няма нужда от личета, директно само да ходи да говори с журито. И да се хване, да. 2 лева, че бензин е, бутите да се прибира му време. Та... Изварявам, кърновата носим. Ще стигне на муци. Ние рута на чак кола. Не, най-скоро кола си. Искаш да стана още тук и да се излагам и да си върваме. Стой, бе, друж. Но, хубава лига. Ще позабърши малко ми си. Моля. Здравейте. Моят страх е страх от говорене, очевидно. И страх от говорене пред публика, и той е съвсем сериозен. За първи път го усетих преди около 15 години, когато стъпих на професионалното поприще. Тогава работих в черноморски салници, в разгара на сезона за събиране на сута. Не знам дали знаете, обаче в Бургаслата се събира с лопати. Ми се наложи да се сблъскам с около 30 гневни соло-събирачи, всичките с гумени ботуши, горе за кръста и са се избрели от солта панталони. Така и не разбрах тия хора какво искаха, защото аз бях толкова оплашена, че само тях ги гледат с едни големи очи. В крайна сметка казах нещо, казах го по най-ужасния начин, от който можах. Добре, че общата майка беше около 53-та, изглеждах професионално загадъчна, не е тъпа. След тази среща обаче, реших, че тъй като така и така ще се наложи да си вадя хляба с говорене, трябва да взема спешни мерки. И се започна едно четене. Изрових дещо има литература по въпроса за борба с страховете. Много книги изчетох, много неща научих, някои от тях бяха безумни. Но измежду хилядите страници, които прелистих, попаднах на един метод, който реших, че ще влезе в употреба. И реших, че ще започна да прилагам. Методът беше съвсем простичък, всъщност не се изисква никакво усилие. Единственото, което се очакваше от мен да правя, когато се стана пред хора, е да си ги представям голи. Чисто голи. Здравей, Ачо! Много се радвам да видя! Ако през 15 години се бях представила гол, може къде си нямаше да стои тази вече. Така, започнах да прилагам метода. За първи път го приложих на една оперативка, което беше някакво шмарното преживяване в живота ми до този момент, защото, нали, се сещате, че на жените ръкнеми са малени да работят в мъжки колективи и 15 души началници на отдели, един директор, седнали чисто горе около заседателната маса да се дава, определено са гледка, която би накарала дори Валя Касалов от ската да се усмихне. Всичко беше добре до момента, в който... Това е Шузовски кумор. Така ли? Знаете. Стой! Това е какво, не знаете кой е? О, Боже! Това беше много грубо. Онази вечер. Аз съм смисъл, аз участвам в някаква инициатива на улице, благотворително за Хейти. Нещо, което се навих заради ред протоколни неща. Просто защото, тъй като аз смятам, че има някои неща, които прекрасно е, че има някакви хора, които са загинали в Хейти, но е ужасно. Не,
не сетих се нещо това. Мисля, така, че има много ужасно хубави неща, които трябва да са благотворителни, но има някакви хора в България, които ужасно мизерстват и е малко ми стане грубо за това. Както и да е. Въпросът беше, че аз дигах телефона и цяла вечер в полза на Хаити и се обажда някак... В смисъл, дигам поредния телефон. Аз дигам... Аз дигам телефон. Виж, че никой не ти го разправя. Не, засмях ли се 2-3, то малко си е вършно заводски, аз така. Да, мисълта му, че дигам глас, дигам телефона. При което някакво дете си казва, здравейте, и аз казвам, здравей, моето момиче. И бла-бла, говори по момиче, така, момче съм, момче съм. Та ти си пак, извинявам. Седения прав винаги. Да, всичко в момента, в който начало си наудели директор, който е горе около заседателната маса, всъщност те бяха само главата ми горе, но като цяло вечерта не беше толкова плашеща до момента, в който, не знам дали си, всъщност със сигурност се забелязвали, че мъжете имат изключително дразващия навик от време на време да се заместват пакета. Да, до този момент всичко ме беше добре, в момента, в който вече директора започна да се понамесваме на стола, ме ми става супер смешно. Най-крутото от цялата работа е, че когато един мъж започна да го прави, нещо като епидемия настава и всичко около мен започна да прави също. Бях мъж, че не да го направила, но така или иначе тези 15 души, всички до един, в един момент синхронно започнаха да... Отляво вятно и обратно. И аз успявам да се водя до някъде, но то не е лесно и в един момент съвсем закономерно започнах да се кискам. При което директно се понамеси за последна пакета, намеси се очилата и ми се съска едно вън. Излязох и взех твърдото решение повече никога да не прилагам метода на работа, ако ще и от това да ми зависи работата. Но пък трябваше да намеря място, на което да продължа да се упражнявам и реших да пренеса опитите в градския транспорт. Обаче, само те, които са пътували рано сутрин в 211, могат да ме разберат в каква драма съм била, защото никак не е лесно да си представиш всичкото от предната седалка, чисто гол, че и да говориш приятелски. Защото този човек малък се закусва редовно с кода по стар най-чесън и освен това бъде се знае, особено при зимата, към мен е изключително вредно. Той каза, че тръгнеш от тялото и затова започнах да практикувам по улиците. Сам дек не да намеря някъде така 3-4 души по събрание на едно място и се приближавах небрежно, включва време виното зрение. И бях предварително подготвени реплики, защото много е важно, когато знаеш от публика да са предварително подготвени. Аз бях научила те чрез любопитни факти и такива закачки, само да им задържам вниманието на хората. Сега то пък не върви да отидеш да кажеш здрасти и да мълкнеш. Един ден на една спирка, гледам събрали с 3-4 младежи. И аз пак включвам някакви обозрения, правя 2-3 небрежни крачки и с най-нижа здравица си казвам така, се приближих и казах, здравейте! А вие знаете ли, че прасетата имат по 30 минути оргазъм? При което, не това беше ужасно много впечатля, аз бих се радвала, ако някой ми каже нещо подобно, защото това означава по-богата обща култура. Обаче тия хора ме изгледаха странно и нищо ми казах, обърнаха се настрани, даже се изнесоха така две крачки по-назад. Аз обаче бях достатъчно упорита и твърдо решена все пак да си довърша лекцията. Направих отново крачка към тях и казах, и освен това, лъвовите правят по 50 пъти на ден секс. Никакъв успех не пожелах отново. Този път съвсем очевидно ме игнорираха, обърнаха ми гръб. Един ме изгледа презрително. И аз си се върнах, да се чакам автобуса на моето си място. Така и не разбрах какви са на тия хора забележките. В крайна сметка нищо не косваше да спрете да ме изслушат. То най-малко той е нелюбезно сега, заговаря ви непознатно. Уточнимост, поне би трябвало да спреш да го изслушаш. И така, приключих и с тези опити. От време на време се сещам за рентгеновото зрение, включвам го, защото има ситуации, в които на човек му се налага да се чувства малко по-спокоен. Метода действа, действа и до днес. И благодаря на
Сега ще на първия ред. Моля ти се. Значи могат да се... Значи преди... Могат те преди ти ръкопляскат. Това е края, нали? Да, имам само да добавя нещо. Тези на задния ред всъщност могат да бъдат спокойни, защото така или иначе не ги виждам. Тези отпред ще спомнят вече... Свикнаш, ще дължи малко. Номера да гледаш в прожектора. Не искаш да гледаш някой в очите, да гледаш на нивото на... Ама защо? Те тук са съблеки. Не, да ми се там, извини, сега ще направя нещо много селско. Какво по дяволите ни разказа? И какво по дяволите беше по темата? Страхът. Говорене. Говорене пред хора. Е, добре. И всъщност аз ви обясних как да преборвам този страх по този ден. Известно време. То не е наше известно, в смисъл преди около 20 години вече става.